Добро утро! На вас може да не ви съспи, но мен постоянно ми съспи. Се а сега... А... Всъщност да, това ще е да е интересно. Вместо 5 минути lightning talk, 5 минути lightning sleep. И тук ще се легна и ще хъркам. А сега, а, по принцип, водил съм до тук с някакви лекции на Бургаз В Тази година лекцията, която седнах да пиша, се оказа първо много дълга, второ много депресираща. По-депресираща от предните. Съответно, ще видим кога ще стане. А, ще ви разказвам за нещо забавно, забавно за мен. А, не знам, че ви не за вас. А, IPv6 тунели за масите. Значи, оказва се, че в България а, няма IPv6 свързаност към домашните потребители. Има няколко САЩ, които са правили да пуснат, и това е направило проблеми и ги мързят да се разправят. А има хора, които искат да си играят с това нещо и съответно а, отделих някакво време сега в последните 2-3 седмици и пускаме такъв сервис. Значи, какво ви даваме? А, каква е идеята на услугата? Това е IPIP IP тунели, а, съвсем прости за подкарване, които ви дават до вас IPv6 свързаност, като ви раздаваме на 64 мрежи, колкото ви си искате. В смисъл, може да си вземете една мрежа за гостите, една за вас, една за хладилника или една за хладилника и печката, две отделни за хладилника и печката, ако искате да си говорят, такива неща. А, значи, защо бихте ползвали този сервис, защото е супер лесен за настройка. И това е генерираната конфигурация. Аз ви давам и това нещо, а вие си го дописвате. Ако ползвате Debian, си го дописвате в конфига и то тръгва. В общи линии. Това е. А, може да си направите нещо много готино, може да си дублирате свързаността, т.е. може да свържете към ако имате да доставчика и през двата до различни точки при нас, може да свържете към двете точки, които има в момента тунела или до трите, там, колкото успеем да пуснем. Така че каквото и е за случай да имате работеща вешия свързаност. В смисъл да си подсигурите вешия свързаността по начин, по който трудно може да го направите с другата си нормалната. Това е а... красива картинка. А... Това е пример за а, тунела, за текуща ситуация с няколко от потребителите нещата, които могат да се направят. Значи едното е, а, това тук долу в дясно е init.app. Той има свързаност към, с два тунела, защото има два интернет доставчика към един сервер, към другия и през нещо локално, а, през а, още един тунел. В смисъл има достатъчно подсигурена свързаност, а по същия начин а, един човек има две точки, едната в София, едната в Плевен които са свързани и помежду си, свързани са и към двата нода, така че дори ако му отпадне нещо от тук, той може през единия а, да стига до все пак да има интернет свързаност. Тоест човек може да си прави такива забавления, да си ги навързва, като имаме и два интернет доставчика за това нещо. Тоест шанса да падне не е чак толкова голям. Въпреки, че са, за съжаление тия двете са в същия дейта център, така че ако случайно нещо се случи там, никой няма да пали дейта центъра, а, ще е проблем. Ако падне телепон, че падне понета на половин България, така че може би не е добра идея да пада. А така, защо ви е този въпрос има много често се задава, аз много често съм го задавал. Значи работи. Абсолютно невероятно на работието. Пингва с Google. Работи. А това е от дома, машината ми в къщи, всъщност. Тоест, има IPv6, има неща върху него и това тръгва. Дори ако не обърнете внимание, може да се окаже, че в момента, в който го пуснете, някаква една трета от трафика ви ще мина там. Просто защото то си, работи. А, има го по дефолт. Филно дистрибуциите вече е в Не мога да го спрете. Между другото. Има хора, които се опитват и не успят. И са много нещастни не по случая. На Windows те го има по дефолт и ако имах малко време, защото аз си писах презентацията за половин час в ЕСА, ще да извадя един скриншот от Windows как работи на, да, невероятно под Windows също работи. И под Mac работи. Въпреки, че малка Mac имаше и машини, такива глупави проблеми. А, така, няма над. Значи не знам колко от вас са занимавали с телефония или с каквото идея, което му прави проблем ната. И е мъчително гадно. Това работи. смисъл, директно имат end-to-end -end свързаност, тя си работи. А, има някакви огромни бонуси около това, например, че никой не се ще сложи и на IPv6, това работи по-бързо и няма и фаерволи, така че може да се използва и за други забавни цели, които ще оставя на вашето въображение. И е забавно. В смисъл, това е нещо ново, което е странно, дава ви много готини, дава ви причина за какво се оплаквате на бирата. и особено весело да си пустите BGP-то с това и да си навържете всички тези огромни мрежи и, да, и да тръгнат, което е най-странното. И ако иска някаква информация, е, това е един имейл адрес, един IRC канал. Тук на викито на InitLab има повече информация за конфигурация и така нататък. И... Така.